Брат ми. Аз мисля по телефона. Добре, ние сме с снайперите. Охо, Герит, само как са наредени. Само как са ни наредени. Ще ги изядем. Разкараме тия мутовки. О, фак. Много са бързи, бе! Защо сте толкова бързи? Аз не мога да ги фокусирам. Чай са. Аха, сега ще са горе. Добре. Ей, там някъде трябва да ги очакваме. Добре, от това не можем. Брат, не пред мен. Не пред мен, казах! О, фак, ние ги изтървахме много. Гли, как ми се мята пред лицето, бе? Той пич тука ги изтърбуши. Дай му! Оцелихме го, 1000 човека и умря. Последен. Всички фокус върху него. А! Мале, това мина. Добре, има още доста време догоре, така че живи и здрави. Ще умре. Ехе, тук няма как да го ценим. Трябва да сме по-назад. Абе, то за това има по-нагоре, бе! То не случайно е направено. Чай се, там ако мога да го заскъша е много яко. Не знам обаче дали ще ми се получи. Къде тръгна, бе, брат? Обърка пътя. Ай, не го! Така. О, браво! Така, сега е наш ред да потичаме. Дали сте не до толкова далеч, колкото и те, защото те стигнаха до доста далеч. Поне някой от тях, де. Други не чак толкова. Мале, ама то тук е до чист късмет. Не знам, мен ме е страх да тръгвам. Мене ме е страх да тръгвам, защото... Ами то винаги ще има... някакъв такъв момент. Чакай! Димитри! Ей! Монстъре, бе! Оу, да бе, веро бе, то мотовките, мале, наистина. Брат, ти си велик. Мале, как щях да падна? Мале! Така. А в те са от тази страна ли, бе? Е, как никой не оцелих, бе? Лекарство. Оцели го. Е, сега тук ще умре вече. Аре да, брат, тръгвай. Добре, не иска да върви. Ами, това си е него проблем. Охо, еди ще бача ли, бе. Аз не си виждам мерника. Монстъра. Монстре, с тия фрики къде си тръгнал? Абе, ние не може ли го оценим през това, бе? Тия пичове чакат нещо отзад, ама какво чакат? Той пич се връща. Другите седят на едно място. Това обаче не мога да го взриви май. Защо ги е страх, бе? А... Опа! Ето защо ги е страх. През това не мога да го оцеля. Ей, асистът, дем. Окей, е тук сега ще го пресрещнем. Давай, показвай се. В ние трябва да фокусираме, обаче той дето е горе. Така като тичат един до друг ни е по-лесно, защото все някой ще оцелим. А, един май се хвърли, не знам, да. Само го гледам как не ти по пътя, вижте го е, вау. Айде, сега ще тупне дувц, самоуби се. Ей, асистент, отново. Той е горе, той е горе. Всеки момент ще мине. Само двама са. Няма да е трудно. Жертвах се ми, брат. Монстър, какво да кажа? Ти се жертвай, ама...
Пак ще загубите. Двама сте, ние сме. Хее! Все някой ще ви оцели. Ще тръгнат едновременно. Опа, оцелих го! Айде, един я хвърли боба. Как само се... Такова. Всичките чакаме! Ако искаш, чакай до утре да не геннеш. Това няма ти помогне. Ние като те стреляме 1000 човека едновременно. Добре. Тръгва всеки момент. Еее! То това... What the fuck? Аз откъде разнам? Айде, асист! Отново! Върви повече. Да, върви ми повече, ама пак не е много. Ох, какво? Опитват се да ме запалят, вау. Много яки са отборници. Така. Първи ли да вървя, последен ли да вървя, то е сетап по принцип. Уау! Абе, по принцип не е много добре да вървя. Така, добре. Стигнахме до тук. Време някой да се жертва. Найс фейл. Чай са. Чай са. Стой, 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 стой! Лестър, вдигни! Hey, what's up? So how can I help? Okay, going dark. You've got one minute. Хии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 ii. Добре, яш, давай, регенваш. Е, сега тук регенвам повече. О, мале, това баси регена ми дава. Взе такива са хилнах почти на макс. О, я. Уау! Добре, оцелях! Що като вляза в брат, не знам, изчезна ти съобщението. Така, добре бе! Добре, че си изключих радара. Леле, мале, то само аз и Еди шибача сме живи. То даже Едито вече май го няма. Ох, аз съм още в радар. Мале, ама те ме чакат! В боди армор. Чайте, слагам си армор. Снакщета. Ще ям! Няма да се предам! Не ми стреля, ами брат, няма идея. Преместил си явно копчетата за това. Така. Добре, яш. Яш, давай, вафлички, помпай шоколад. Помпай. Само така, добре. На максъм. От тука това ще го откарам ли до там? Опа. Я. Не. Айде, не! Аха, запари го. Ама това другото не се взриви, фак. Я да видя след колко време пак мога да се скрия от радара. Трябва да забавя малко. Ох, ама те ще ме унищожат, те само чакат! Вижте как стрелят като машини са! Еее, чакай една минута! Точно на края! Точно на края ли бе? 5 кил и 5 асиста, о, найс монстър е, найс! Ама нали знаеш, че губиш? Така че имай си ги. Добре, аз се качвам горе направо. Той се тая. Началото бягат като тигри, накрая умират като мишки. Асистет. Така. Ехе, те всички един по един тръгнаха, защо бе? Еее, тоя пич нещо изведнъж се такова. Ах, как се превъртя мазно. Оцелихте, ама не те убих. Той е последния, какво си мисли час? Няма да те забравя! О-оу. Тука май се провалихме. Тука май се провалихме жестоко. Сега ще разберем. Хе-хе! Айде! Rest in peace. Ох, тоя пич се спря, оцели го! Това гръмна обаче. Е, сега трябва да го цапна. Тръгни. Аааа! Ха-ха-ха!
как се спънаха кончетата. Ебала. Аха, той чака това там. Чайте, трябва да се кача по-нависоко, че не се вижда. Ох, то ми свършиха и амунициите ли, бе? Добре. Асистнат. И той го уцелих. Само тия двамата останаха. Само умират. Няма на къде да продължат. Ох, какво гърми толкова, бе? Леле, мале. Айде, пичове, няма да оцелете, нали знаете? Милиард и 500 асиста. Леле, ама те оцеляха, бе. Шанс. Има някой, обаче не го знам къде е. Тука ли е, горе ли, не. Добре. Ей са тука. Не пред мен, не пред мен. Оф, казах не пред мен. Какво прави там, бе? Защо се бави толкова много? Добре. Тръгва. Всеки момент ще мине. Rest in peace. Не успях да губя. Сета! Раунд уинър! Оу да! Да видим сега. Чуде се, тук ли да се хайдна от радара или горе? То, често казвам, не се тая. Пичове, трябва да вървим едновременно. Добре, не ме оцелиха нито веднъж. А аз ще си сложа обаче армър, защото с армъра е друго. Ако... Какво правиш, бе, брат? Какво? Ужас. Добре, свалиха ми армъра веднага. Те снайперите много таковат. Много кръв свалят. Снахче. Яш. Hello, baby boot battle pill. Какво? Брат, какво ги пишеш, бе? Така. Аре да яш. Добре, готови сме. Ох, не ми показвай среден само. Тръгваме ли? На 3. 2. 1. Окей. Не ме оцелиха. Найс. За сега извадих късмет. Ох, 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 ох! Мале! Мале! Чист късмет, че не умрях! Чист късмет, че не умрях! И на толкова останах. Утре ще има ли стрим? Ще видим. Следете YouTube и ще видите. Това почти не ме регенва. Стига си бъркал, бе, брат! Това, че си едиш и бача, не означава постоянно да шиваш. Вземи се успокой малко. Добре. Колко съм си хилнал толкова? Охо! Ама ние доста старахме живи, бе. То само 4 човека са умрели. Вау, добре. Абе, то тук някъде има кръв, бе. Ей там. Чай са. Това там е някъде на майната. Това е горе сигурно. Видя ли какво стана с баджовете? С кои баджове? То горе ли са? Къде са? Би трябва да са горе. Я да видим. Или е и там. Не знам. Чай са. Ай, качих се на топката! Леле, не ме бутай само! Я да видим, това какво е? Снайпер. А, не е хевито. Добре, явно са тия отстрани. Оцелих го, асистнах го. Ама не е мъртъв все още. Мале монстър за малко да умре. Папа! Аааа! Топ пич му се размина. Там долу някъде. Ето го. Добре, тия горе трябва да гледаме. Тия долу. Оцелихме го. Ау! Точно на гълчето, точно на гълчето. Фак. Ау, ще гърмят. Гледайте как бъгна. Леле, мале. Леле, мале. Не. Не падай, кегла такава. Добре, поне и разчисти пътя, де. Много за те, флови за те, брат, чай са. Ей, добре. Поне го убиха. GG, спечелихме. Без много напрежение.
Няма, презареждах, аз не видях, че презареждам. Така, дайте да се доближим. Оф, да взема ясно някой хеви снайпер, а? Я да видим. Това ли са? Ноп, е тия там със сигурно. А все тая. Няма значение, не ми трябва. И така ще бием. О, фак. Е, как го изтървахме този пич, бе? О, тук сега ще нокаутирам някой. Опа! Как му се размина? Дувц. Айде, уцелих го, ама не го убих. Мале, можех да му фрасна само главата, обаче много трудно. То почти нищо не се вижда. Остана само един единствен пич, ами той няма шанс. Сам като е няма никакъв шанс, то... Ние направо ще го размажем. Чай са, той къде е, бе? Гръмна. Дем! Е, през това май не може да го уцелим. Добре, да се качим нагоре, че тук вече не е удобно. Как сме се наредили само? Бе, тук къде трябва да излезе? Там някъде. Ако има късмет от тук да се покаже, направо още тука. Я да видим. О, е там! Ей, аз не знах, че там ще излезе. А, още вземе кръв май. То там е кръвта. Поне така мисля. Охо. Има още доста път догоре. Все някой ще го гръмне. То са нужди 2-3 човека или един в главата. Добре, потегля. Ааа, тук му се размина, обаче и тук вече няма. Тук няма. Ето, казах ви. GG и матч уинър!